Здравейте! Вие сте с втората част на Пътеводителя за етично отразяване на деца. Аз съм Надя Обретенова, журналист от БНТ. Здравейте и от мен. Аз съм Матей Иванов. Когато мигрантският проблем стана водещ в световните медии, журналистите започнахме да го илюстрираме с различни житейски истории. Така наречените сторита бъркат в живота на мигрантите и показват трудното им пътуване, личните им болки, страданията на децата. Когато видя подобна история, аз се чувствам на мигрантите. Те имат трудна съдба. Децата често са различни от нас и затова са интересни. Трябва да избягваме да отразяваме мигрантската тема, само защото ще направим новините или статията ни интересна. Историите, колкото и драматични да са те, не са достатъчни да направят материала ни стойностен. Важно е защо се е стигнало до това трудно пътуване. Заради война или пък по икономически причини. Децата мигранти следват своите родители. Те рядко могат да взимат сами решения. Могат ли да останат у нас заедно със семейството си, ако им харесва? Важно е да кажем, че мигрантите имат защита, която им осигурява Женевската конвенция. Но да, възможност да останат в страната ни има. Първата помощ, която получават децата, е да учат български език в мигрантските центрове. Тези часове често са отворени за медиите и те могат да заснемат децата. Това е голямо предизвикателство, защото невъзможността да говорите с тях на родния им език автоматически ги поставя в неравностойно положение спрямо вас. Снимането на едни тъжни детски очи може би ще направи репортажът ви по-въздействащ, но със сигурност няма да помогне на това дете. Как заснех аз една група деца-мигранти по един проект на Центъра за развитие на медиите? Снимахме детските рисунки в коридора на мигрантския център в Овча купел в София. Те бяха цветни, изпълнени с много настроение. Лицата на децата не попаднаха в кадър. Тяхната история бяха техните рисунки. Мисля, че въздействието беше по-голямо. И не позволих на зрителите да съжаляват децата, чието семейства търсят закрила у нас. В законите има ли текстове, които да защитават децата мигранти или децата от малцинствата? Не, подобно разпределение няма и не трябва да има. Децата имат равни права и никой не бива да бъде слаган в отделна категория заради това, че е от малцинствен происход, например. Въпреки че често политиците със своето говорене противопоставят едни групи хора на други. Езикът на омразата трябва да бъде избягван, категорично, но по отношение на децата трябва да бъдем особено внимателни. Трябва да се внимава, когато се говори за тези деца, да се избягва споменаването на расовата, етническата и религиозната принадлежност. Да наречеш мигрантите пришелци е също толкова лошо, както да наречеш ромските деца циганчета или циганета. Да, но ние сме изпълнени с предразсъдъци. Твърдим, че ромските деца са с по-слаб успех в училище, без дори да сме разбрали как се справят наистина тези деца. Трябва да се избягват подобни дискриминиращи квалификации. Това може да стане, като проучим по-внимателно темата. Като дадем възможност на детето да покаже какво може, да изяви талантите си. Важно е да насърчим уважението към многообразието, защото една от основните задачи на медиите е да образоват и да създават стандарти. Като криминален репортер, често ми се налагаше да снимам в съдебни зали. Най-драматични бяха случаите, в които обект на престъпление бяха деца. Когато децата са станали жертви на престъпление, навлизането в техния свят с журналистически въпроси е абсолютно недопустимо. Как тогава можем да разкажем тяхната история и да разобличим насилниците им? Разказването по телевизията на истории с насилие или описването им в публикации в онлайн медии предизвиква голям интерес. Хората обичат да гледат подобни сюжети. Когато обаче в тези истории са засегнати деца, отговорността на журналистите е голям. Трябва категорично да се защити личността на детето, да не бъде снимано, да не се разкриват никакви детайли от неговия живот. Веднъж в съдебната зала станах свидетел на следното. Момиче, жертва на насилник, беше принудено да стои на 2 метра от него и да говори за случилото се. Дори не искам да се връщам към тези спомени, защото това днес не може да се случи. Разпитите на деца стават в защитена среда. Сега това става в така наречените сини стаи. С децата разговарят психолози, използват се играчки, за да се пресъздават ситуации, в които е попаднало детето, а съдии, адвокати и експерти са зад стъклена преграда, през която детето не може да ги види.
щадящата среда дава сигурност на детето и осигурява максимална достоверност на разказа. Психолозите съветват да внимаваме с глагола, който предшества израза «жертва на насилие», което е по-близо до етикет и квалификация. А какъв е правилният израз? Детето е станало жертва на насилие. Тогава говорим за действие, което се е случило в определен момент. И детето не е жертва по принцип. Правилните изрази за тези деца са: дете преживяло насилие или тормоз, дете в ситуация на експлоатация, дете свидетел на насилие. Как детето се защитава от насилие и от хората, които посягат на деца? Бъдат вкъщи насилие, нали? Законът за закрила на детето, приет през 2000-та година, категорично забранява телесните наказания, което включва боя в семейството и възпитанието с шамари. Семейният кодекс, който беше приет през 2009 година, също забранява използването на сила от родителите и на методи за възпитание, които накърняват достойнството на детето. Ако станем свидетели на подобни ситуации или до нас достигнат сигнали за родителско насилие, не трябва да прибързваме като журналисти. Нахлуването с камера в един дом със сигурност ще причини допълнителни страдания на детето. То или няма да признае, че е насилвано от страх и от срам, или ще бъде принудено да мълчи, защото се страхува от родителите си, или пък те ще го принудят да направи това. При подобни случаи трябва да се уведомят органите, които могат да направят проверка. Това са социални служби, полицията и агенции за закрила на детето. Заснемането може да бъде след като сме сигурни, че на детето е осигурена защита. За децата в риск, когато те са станали обект на някаква форма на насилие, е допустимо да се използва терминът жертва, разбира се, при спазване на всички журналистически правила, за които говорихме, и максимално щадящо за самото дете. А ако едно дете иска да разкаже за преживяното, как трябва да се заснеме неговият разказ? Ако едно дете иска много да разкаже подобна история, това трябва да е сигнал за репортера. Възможно е детето да си измисля. Така преди няколко години в едно училище в София имаше насилие над дете. То беше ритано от свои съученици. Тогава случаят беше широко отразен в медиите. Само няколко дни след това гръмна втори случай. Дете се оплакваше, че е бито. Оказа се, че за да получи внимание това дете, то си беше измислило историята. Та след като се уверим, че детето ще ни разкаже достоверна история, трябва да си зададем въпроса: това наложително ли е за нашия материал? Ако да, трябва внимателно да зададем въпросите си и ако това стане в присъствието на специалист, ще е по-добре за самото дете. Трябва и да сме сигурни, че разказаната от нас история няма да навреди на детето в бъдеще. Има деца насилници. Да, но нека сме по-внимателни и тук. Как са станали насилници? Защо? Какво ги е провокирало? Все въпроси, на които когато намерим отговор, съм сигурна, че ще направим следния извод. Че насилниците са също жертви на родители, на близки хора или на средата, в която живеят. Стигматизирането в тази ситуация е най-грешният подход. Защото само си представете, че детето е принудено да прикрие възрастен или по-силен свой приятел. Непълнолетните извършители на престъпления носят отговорност, макар и не като възрастните. Пак тук трябва да сме внимателни и да не заклеймяваме тези деца, защото когато изтърпят наказанието си, те имат правото да започнат живота си на чисто. И едни публикации, които остават в интернет или в медийните архиви, могат да станат причина за техни проблеми в бъдеще. А как наричаме тези деца и младежи? Тези деца наричаме деца в конфликт с закон, но трябва да си даваме сметка, че това са също деца в риск. Годишно около 5000 деца попадат в подобни ситуации. И така, преминахме през най-различни примери за това как трябва да отразяваме децата и младите хора. Независимо от ситуациите, в които ги виждаме. Най-важното е, че децата имат своите човешки достоинства и качества, които формират техния характер. Те са раними, чувствителни, често незрели в действията си и в същото време талантливи, изпълнени с цялата жизненост, присъща на младостта, често нетърпеливи да открият това, което ние възрастните вече сме преживели на тяхната възраст. Всички вие възрастните сте били деца.
И затова ми се иска да ви кажа да не забравяте това. Така ще е по-лесно да ни разбирате, особено когато грешим или прибързваме. Отговорността на нас, журналистите, при отразяването на децата е голяма. Често съществува нагласата, че темите, свързани с младите хора, се правят по-лесно и не изискват много усилия. Време е да разбием това клише и да си признаем, че понякога неглижираме детските теми в нашите медии. Когато преобърнем тези представи, ще направим репортажите за деца пълноценни, поставени в контекста на случващото се у нас и по света. И обърнати към самите деца, които го заслужават повече от всичко. Щастлив съм, че съм част от този проект. Обученията на колеги журналисти, които отразяват децата в медиите, продължават. За да споделяме опит и да обменяме идеи и информации, последвайте ни в социалните мрежи. Довиждане от нас! Довиждане!